Здравейте! Не сме направили видео от доста време. Да. 2 дена. Повече. О, да. И така, решихме, че това видео ще е как се представяме. Да. Аз съм Криси. Ани съм. Ани съм. И да. Решихме да разкажем за себе си. Да. На 13 съм. От Враца съм. Да, не съм. Живея във Враца, не съм от Враца, не ме казвам откъде съм. От София съм, добре. Добре. И да, харесвам Джастин Бибър. Ще бъда 8 клас сега. Почвам на 1 септември. Защото съм в спортна. И тренирам волейбол. Да, учим по-малко. Сега с подробности. Що сме бадасове. Бадасове. И да, и е това за мен. Не знам какво да го кажа. Харесвам Джастин Бибър от Това го каза. 5 години вече. 4 години и половина, 5 некъде. И да, нямам си гадже. Все още. Така. Имах си, ама вече си нямам. Да. Аз съм на 15. От Враца съм. Тук съм родена. Уча в ЕГЕ-то. Сега ЕГЕ-то е езиковата гимназия. Ще бъда 10 клас. Аз не съм белибър. Просто слушам Джастин. Иначе повече клона да гледам Наруто. Да, Наруто. И друго какво? Нямам си гадже. Не ми трябва ме ядосва. Имаше си, ама те скъсах. Да, преди 4 дена. Да. Бадасове сме. И да, не знаем какво да ви кажем. Няма какво друго да кажем. Предизвиквайте ни в коментарите, пишете. И така. Това нещо. Нещо друго. Да, това е. И да. Чао! Чао!